Госпожица Хайлин Лавърн. Позволете ми да се представя, казвам се госпожица Новак. Добре дошли в студио Меврик. Аз съм Текс Меврик. Позволете ми да ви представя господин Дени Дейн. Господин Дейн. Мога ли да ви попитам защо? Защо какво? Защо слушате радиото настроено на нищо? Няма гигантска горила с машинчето. Има нещо много по-голямо. Колко? Можеш ли да накараш някого да... крещи? Научих, че ако настроиш радиото на пращене и ако се слушаш много внимателно, можеш да ги чуеш. Петри, осветление! О, Кларк! Не знам колко още мога да понеса тази ужасна горещина. Госпожице Новак, опитвам се да говоря с мъртвите.